И сега при мен в студиото е експерта по национална сигурност, професор Николай Радулов. Добър вечер, добър професоре. Вечер. Добре дошли в нашото студио. Не сме се виждали от преди лятната ваканция. Как мина лятото за вас? И лятото беше горещо, напрегнато и бих казал и забавно, защото това е трето лято от този тип, което аз прекарвам. Да. Едното беше през 90-те години при гигантските сравнения с тези, разбира се, човешки движения с леви и десни, сини и червени. И си спомням тогава много вицове има за милицията, но милицията беше застанала между два митинга, двете страни харчаха разни неща, а хората бяха без каски, съвсем умишлено, без оръжие. Хванали се за ръка за ръка и успяха да предотвратят сблъса си окървавяване на прехода. Да, но ние видяхме снощи какво се случи на протестите. Дали според вас ще има още подобни сцени на площадите в столицата? За съжаление, колкото и да не ми се иска, ще има такива сцени. Има страхотен проблем и този проблем се състои в това, че на управляващите не им пука нито за полицаите, нито за гражданите. Защото ние от вчера пустосваме полицията, обаче полицията беше абсолютно преднамерено изложена на натиска от ултраси, от провокатори, вероятно предадена от собственици, началници, които по един и друг начин са свързани с престъпни организации. Някой ще каже, не е верно, но не е верно, но само миналия месец арестуваха двама висшестоящи служители на БОП, които се занимаваха с наркотрафика, разпространение, с прикриването му. Съвсем наскоро имахме министър, който така и не опроверга, че е бил охранител на престъпен бос. Преди това имахме секретар, който не бил шофьор на Атаки, ама бил шофьор на Къру. И така нататък. Тоест, ако говорим за това къде са криминалните престъпници, имаме по-голямото основание да твърдим, че връзката е с ръководството на МВР. Да. И гражданите, както и полицаите, които са на този протест, са еднакво жертви на беззаконие, на незнание, на умишлени провокации. Само и само да останат едни хора на власт. Наскоро ви слушах, мисля, по Радио Фокус, където вие казахте, че цялото ръководство на МВР е подложено на политизация. Какво имахте предвид? Аз тогава казах, че най-малко е до средно ниво. Ами вижте сега, през тия три мандата за 10 години на началнически места останаха само хора лично предани на Борисов и някъде се твърди, че са на Пеевски. Не са точно на Борисов, а на Пеевски. Така че няма какво гражданите да очакват защита, благородство и морал от това управление на МВР. Най-смешното нещо, което се случи в кадровите размествания на МВР, беше махането на министъра, на предния министър, заради полицейско насилие и инсталирането негово място на тогавашния началник на полицията, който би трябвало да отговаря за полицейското насилие, защото министър е политическа личност. Да го... Не става дума за Росен. Става дума за побоя надвързани хора пред колоните на Министерския съвет. Но и за Росенец беше горе-долу същата работа. Вижте сега, в Росенец никой не изяде такъв бой. Бяха побутнати, бяха подритнати малко в водата Христо Иванов и неговите приятели. Унизително е, несъмнено. Мен също би ме унижил. Но тези деца с белезници, с невъзможност да се противяват, ги биха пред очите на камерите. Вие сте преподавател в тази сфера. Психическите травми, които те ще понесат, може би ще се отразят доста негативно на живота им от тук нататък, на тези млади хора. Дано да не е така, макар че световната практика показва, че след такива случаи обикновено потърпевшите трябва да работят с психолог. Да. Не знам доколко са травмирани тези момчета и момичето, защото момичето не по-малко имаше основания да бъде травмирано, но аз бих препоръчал работа с психолог. Да. Дано да чуя това, което вие говорите. Все пак гледахме допреди малко кадри от снощи. Какъв е вашият анализ за начина, по който действаше полицията?
Защото имаше всевъзможни коментари. Вижте, коментарите... Аз държа на вашето мнение. Коментарите могат да бъдат най-различни. Да. Плюс това, коментарите могат да бъдат политизирани. Обаче, това, което мога да кажа със сигурност, независимо, че някъде има политически лидери в протеста, този протест не беше воден от политическите лидери. Напротив, да. Хората на протеста от самото начало, защото аз съм там от първия ден на протеста, подчертаваха, че те не искат да се занимават с политика. Те нямат никакви други искания в момента, освен да си отидат Борисов и Гешев. Никакви други искания. Няма такива глупости за Конституция, няма такива глупости за нов обществен договор. И до сега не се говорят такива неща. Да знаете, това са измишльотини. Така че хората бяха настроени много твърдо, но бяха настроени доброжелателно. Да. Вчера сутринта, когато отидох към 7:30, минах през полицейски кордон, навсякъде имаше КПП-та. Всеки, който минаваше с раничка или с чанта, беше проверяван. Нас ни проверяваха също на две места. Да, предполагам, че е така. Имаше много полиция. Полицията беше добронамерена. Хората, които минаха през полицейските кордони, бяха добронамерени. Аз видях мои студенти сред полицаите, видях мои студенти и на площада. Да. Нямаш никакво основание да се мисли, че са възможни провокации, защото хората нямаха такива материални вещи, които да водат до сблъсък. Добре. При тази полиция, която, както виждате от кадрите, беше до зъби въоръжена, с палки, с прегове, с не знам си какво си. Та някои се бяха въоръжили и с боксове, видяхте. Да. А има нещо друго, което прочетох. Не знам доколко е достоверна тази информация, че за първи път полицията е използвала толкова години насам сълзотворен газ с прегове. Като изключим, че само преди няколко месеца се самообгазиха точно на същото място. Да, и тук скандални надписи по това, вие сега, ги знаете. Това световна тенденция, между другото, през последните няколко години, одесняване на някои полицейски кадри и тяхното поне духовно приобщаване към крайно десни националисти. Да. Сега не са точно такива тия знаци тук, но виждате, че има знаци, Добре, които, колеги, е достатъчно, да. Не е необходимо, които са с черепи, с кости, с хората, полицаите. Аз съм много против това нещо. Не защото съм против татуировките, но да просто много ми харесват татуировки. Това са други хора, не са истински полицаи. Не, това са истински полицаи. Истински полицаи, това е един голям проблем. Проблем, с който е наясно полицейския профсъюз и от години сигнализира. Все по-ниското доверие в полицията води до все по-малко желание хора да служат в нея, поради което се налага да се занижават показателите за вход в системата. Да. По-слаба проверка, по-ниско качество, по-ниско IQ и следователно имаме хора, които са по-лесно манипулируеми, лесно изпълняват команди, които са престъпни по същество и могат да бъдат бити журналисти, граждани, писатели, нещо, което хора, които не оказват съпротива. Аз бях безкрайно учуден, когато това беше вчера. Ние също бяхме вчера там. Също усетихме какво е човек. И вас ви напръскаха, нали? Това заплаха представлявахте вие за когото и да било. После кого охраняваха тия полицаи? Аз така не разбрах. От обяд нататъка нямаше никакви хора в този партиен дом. Да не говорим за това, че в разрешителното за митингуване влизаше и паркинга от другата страна на кордона. Че, кой го беше направил това? Това е конфликтна точка. Паркинга, който е разрешен за протеста, точно пред него имаше три вериги жандармеристи и камионет. Беше невъзможно да се мине. Да. Кажете ми, всъщност тези момчета не бяха инструктирани или бяха инструктирани неправилно. Те не знаеха за това разрешение. Когато им го показваха, те не можеха да вземат решение. Да. И както се изказа един от потърпевшите полицаи, ударен с нещо, той казва, ние в продължение на един час, когато в най-тежкия момент, когато утрасите нападаха, нашите началници изчезнаха. Еми същото беше през 2013-та. Там с белия автобус, с натиска на хората. И аз минавам оттам и казват, шефе, обикновените полицаи, сред тях имаше мои студенти, казват, абе, началниците скриха, от 10 часа ги няма никакви. Това става към обяд. Не знаем какво да правим. Да. Значи, когато, забележете,
структурите на полицията в целия свят, независимо дали са регионални или централизирани, са военизирани. Тоест има иерархия пирамидална. Което значи, че висшестоящия като заповядат, ти трябва да изпълниш разпореждането му. Но когато нещо се случи, отговорността е в този, който е дал заповедта. Ами ние имаме началници, които издават заповеди, след това, когато стане скандал или нещо незаконно се достигне, отказват да поемат отговорност. Крият се като мишки и казват, той подчинение е виновен, не ме е разбрал. Добре, от какво се страхуват? Кой? Тези, които се крият. Тези, които се крият, се страхуват от всичко. Страхуват се от отговорност. Mm-hmm. Страхуват се за мястото си, защото са намерили удобни места, в които без много да правят си получават заплата. Страхуват се, ако не се харесат на управляващите, да не ги изгонят. Mm-hmm. Имат много страхове. И вижте, има защо се страхуват, защото голяма безпринципност цари в кандруването сега на Министерство на вътрешните работи. Предполагам, че и в целия сектор сигурност. Има роднински назначения, има назначения с прескачане на няколко длъжности, назначават се хора, които са мразени от целия състав и до днес. Назначават се хора, чието връзки с организираната престъпност са известни и те не се крият. Това няма как да поддържа едно морално ниво на полиция, която да се грижи за хората, да защитава и служи. Добре, това напрежение на протестите, то може би тази вечер няма да продължи. Вие ходите редовно. Каква е? Има хора, ще си продължи, има си полиция. Всичко зависи от това дали отново ще има провокации. Да. При положение, че всички ние бяхме проверявани внимателно от три кордона по 2-3 пъти, вие задавате ли си въпроса как се появиха тия ултраси, с които полицията в София, между другото, ги познава много добре и поименно? Как се появиха при това с пиратки, с не знам с какво си, с това, което твърди шефа на Софийската полиция с самоделни взривни устройства, макар че наименованието на пиратката, mm-hmm. тя може да е самоделна и следователно е самоделно взривно устройство, то може и да не заплашва никоя, може и да е бомба с 4 кг тротил и пирони. Разбира се. Какви бяха тия самоделни взривни устройства? Що не ни показа едно? Или всички са здравили? Като са се здравили, защо са живи полицаите? Гърмяха бомбички много. Това бяха пиратки, да. Аз ги чувах, видях. Хората се опитваха тези ултраси да ги възпрат, да ги дръпнат. Ходиха при полицаите да им ги показват и никой нищо не правеше. А полицаите знаеха. Те според мен предварително бяха предупредени, че тия хора ще дойдат. Освен това, аз не си представям друг начин те да влезат с познатите си физиономии, с които физиономии не ги пускат на футболни мачове, да влезат при такова събитие, при което от 3 дни или от 4 дни или от 5 дни се говори много сериозно, че следва и че има сериозна заплаха, че се очаква да дойдат провокатори от цялата страна и полицията да ги остави да минат, не само да минат, но и да ги пусне въоръжение. Добре, професор Радулов, палатковите лагери бяха премахнати, движението в момента, доколкото ми казаха колегите, се осъществява нормално. Това няма ли да намали малко така стремежа на хората да излизат вечерно време? Вижте сега, знаете, че палатковите лагери бяха приумица на една-две партии, които искаха си направят извън другото пиар. Повечето хора искаха мирно да протестират, да се види от целия свят. И това стана така, че огромна част от хората не са съгласни да ги управляват бандитски. И тази бандитска стабилност може да е стабилна за бандитите, но не е стабилна за обикновените хора. А това може ли да създаде анархия в държавата? По-голямо от това? Вижте, анархията в държавата няма как да дойде от протестиращите, които са интелигентни хора, имат деца, имат майки, имат защото жени. Защото тази дума много често се употребява. Анархията е сега сред управляващите. Аз друго яче, освен анархия, не мога да го нарека това. Министър-председателят се е превърнал в шофьор, кара си джипката насам натам, раздава нашите пари по свое усмотрение, без да пита никой. Виждате, вчера започнаха покупки. Сутринта 140 милиона за това, еди колко си е за това. Най-накрая бяха купени и тези гласове, които трябваха за тая пуста конституция. Подариха там един плаш на Воля и ето ги хората, многото желаещи,
отново да се преразгледа обществения договор. Това са пълни глупости и откровенно на всички им е ясно, добре, че става дума вие за лъжи. Вие какво ще кажете? Това, което се тиражира, че протестът е в подкрепа на президента, какво намирате? И толкова време съм на този протест, веднъж не чух, чувал съм името на президента един-два пъти да се споменава от двама-трима, така със странен вид, които викаха оставка на президента и които тълпата ги гледаше с недоумение и те сами напускаха. Да. Разбира се, когато президента Радев се появяваше пред хората и казваше, че ги поддържа, хората се радваха, защото това е една държавна институция, която показва, да, че това, което правят те, поне от някой нормален човек се възприема. Аз мисля, че ако беше излязал някой депутат от ГЕРБ, като изключиме Тома Биков, и каже, аз поддържам протеста, те щяха му се радват също като на президента. Без да е президент и без да се казва Радев. Да. Защо не се реализира диалог между управляващи и протестиращи? Защото няма основание на диалог. Протестиращите не искат да говорят с управляващите. Протестиращите искат тези хора да се махнат, а не да преговарят с тях. Да, но те би трябвало да опитат. Защо да опитат? Те са опитвали години наред, вече 10 години се опитват хората да говорят, да се оплакват от проблеми, крадат им бизнеса, пребиват ги, вкарват ги в затворите за нищо, държат ги без обвинение в продължение на години. Какво повече да се опитват? Да, колко, но... да си разговарят? Още 10 години ли? Да, но управляващите критикуват протестиращите, че искали да върнат комунизма в България. Вижте сега, значи, сигурно са прави, защото какво е комунизмът, управляващите разбират по-добре от нас. Всички те са били партийни секретари, а някои са били от едва ли не от 16 годишна възраст партийни членове. Че има министър-председател, има повече партийно членство в БКП от цялото ръководство на БСП, извинявайте, общо. Да, има го и този момент. Според вас, платени ли са тези протести? Защото и това е... Платени са очевидно провокаторите. Протестите не са платени, а ако някой ги плаща, искам да разбере кой е той, за да си взема и моя пай. Аз съм непрекъснат на протести, сигурно съм заработил много пари. Как вие сте преподавател на млади хора? Как те коментират и реагират на всичко това, което се случва в държавата? Все пак това са кадри, които някой ден ще управляват тези системи. Абсолютно еднопосочно. Точно защото са хора, които се занимават с сигурност. Почти нямам студент, а те са вече много студенти, които да нямат връзка с специалните служби или МВР. Баща, чичо, вуйчо, на някои дядовците им вече. Да. Абсолютно еднопосочно е. Те разбират, че се управляват от хора, които, ако самите те не са мутри, са тясно свързани с мутрите, виждат как се преразпределят средствата, държавните средства и средствата от европомощите, виждат как честно изграден бизнес се краде, виждат как хора седат с години без присъда и без внесено обвинение в предварителния арест. Това не са глупаци. Това са хора, които искат да се посветят на професия, която целта е да защитава и служи. И това, което виждат, една пречупена полиция. Ни полицаи, стегнати в едно менгеме, отгоре началниците, отдолу протеста и хората, които не ги харесват, а те не ги харесват заради началниците им. Какво като имаме от 54-5 хиляди служители на МВР, при които около 4-5% са началници, какво като останалите желаят да защитават и служат, но началниците им ги теглят в една друга посока, да защитават и служат на управляващите. В тази ситуация, професор Радулов, възможно ли е оцеляването на кабинета? Вижте, кабинета е толкова егоцентричен, че него го интересува да са колкото се може повече на власт. Да. Те не си представят оцеляването в политически план, защото това, което правят в политически план, ги съсипва. Те губят всеки изминал ден, губят бъдещ електорат. И те много добре го знаят това, но разчитат те да правят изборите. Ето, видяхте, сега се прехвърля идеята за 48 часа, т.е. два дни се правят избори. Вероятно стане смяна на бюлетините между двата дни. Те всъщност вече не разчитат на това, че някой от хората ги харесва. Имат, разбира се, една тясна група от така активни членове, които имат и изгода от това са членове. Те ги поддържат, но общо много хора се отказват от тях. На самият площад има много хора, които казват. Аз съм започнал в ГЕРБ,
да се занимавам с политика, обаче ги напуснах отвратен, защото видяхме как се разпределят порциите. Само като си представим какви хора изработваха проектите за Конституция, какви хора бяха във Великото народно събрание, които приеха тази Конституция, сега има ли достатъчно потенциал да бъде изработен чисто нов проект, според вас? Първо трябва да разберем защо ни трябва нов проект. Mm-hmm. Ние всичките сме в капана на смяната на темата. Никой от гражданите не иска да смени Конституцията. Mm-hmm. Когато искаш да смениш Конституцията, трябва да кажеш защо. Като ги питаш хората от ГЕРБ, те казват ми, защото хората искат. Ма откъде го разбрах това? Аз поне не чух такова нещо. А пък, нали ви казвам, от първия ден съм на този протест и никой не е поставил този въпрос. Ако бъркат Гешев и Борисов с Конституцията, това е друг въпрос. Да. Нали, знаете, Гешев е радост. Вероятно има някои недостатъчно, как се казва, аналфабети, хора, които са неграмотни, които си мислят, че това е Конституцията. Гешев и Борисов. Добре, а според вас ще доведат ли до промяна протестите? Несъмнено. Несъмнено. За съжаление, и вчера сутринта ме питах хората, те дали ще подадат оставка. Казвам не. Значи промяна ще има, но тя ще е бавна и мъчителна. Ще дочакаме вижте, редовни избори според вас или ще има предварително? Да, ще дочакаме редовни избори. Вие виждате, че кабинетът е готов на всичко. Даже вчера се носиха ни слухове, че е напълно възможно провокаторите да опитат физически над полицаи, за да дискредитират протест с нож или дори с несено огнестрелно оръжие. И това нещо не ни се е разминало. Mm-hmm. Все пак 60% от българите според агенциите подкрепят протестите. Ами 60% според агенциите, но вие знаете колко много, понеже голяма част от тези проучвания се правят по телефона и всички българи си мислят, че телефоните се подслушват, колко много хора не смеят да кажат кого подкрепят и как. А подслушват ли се? Истината е, че няма физическа възможност да се подслушват повече от 3% от телефоните. И това е гигантска бройка, защото вие знаете, има около 1 милион стационарни телефона и около 3,5 милиона мобилни телефони. Да. Как ще ги подслушваме? Вие нали знаете, че Агенцията за национална сигурност по Patriot Act получи право да подслушва телефони масово, включая в страната. 11 милиона разговора на месец. Те не могат да ги обработат. Те не разбират кой какво прави. И като заложиха ключови думи, Обработва се след 6 месеца засечените телефони, на които откъде се включи тази ключова дума, бомба, тероризъм и така нататък. Докато стигне до анализатора, минайки през различни електронни филтри, 6 месеца си тече запис. Анализатор го взима, почва да прави проверка. Ами това е телефона на госпожа Меркел. Да. 6 месеца го записваме. Така добре, че не води до нищо добро масово. Един въпрос, защото ми изтече времето. Дали ще се радикализират протестите? Не мисля, че протестиращите, въпреки че са вбесени от този номер, който им изиграха вчера, не мисля, че протестиращите искат нещо друго, освен мирни избори и махане на тия двамата, разбира се. Много ви благодаря, професор Радулов. Винаги сте добре дошли в нашето предаване. Време за реклама.